Ей ти! Ей ти, да ти! Виж ли я та лама? Тя знам, че те кефи. Знам, че те кефи, но си я виждал в Survival. И прасни един лайк на клиповете ни. В The Shadows. Опа, съжалявам. Не! Не! Опа, май обърках, това те ще го кажа в края на клипа. Сори. И така, здравейте всички, днес ще играем на Майнкрафт, нашето оцеляване, и това е втори епизод в канала ни The Shadows. И така, само да кажа, мести се. Тук ме е бъгнал, тук колма. Ето го изкопаме. Имам много интро на Майнкрафт. Така. Чуйте се какво ще стане, ако я ударя по газа. Ко това бе, ти ма наплюва, ай! О, кожа! Къде е кожа? Аз не знам. Така. What the fuck? What the fuck? Случайност. Не е бъгнал. Кожа, колко кожа не чуете. Ефект. Това е втори епизод и все още не съм намерил лайв. Ах, майна. Маняк си майна. Но поне си взех кожа и това. Не искам тъпата ти си във вълна. Не искам. Така. Продължаваме. Така някаква тъпа гъса гора. Кой това бъгнал ми? Това е терасово. Получих коментари, че ми харесват и олдото на Майнкрафт. Добре. И аз знам, че е хубаво. Чак толкова не съм очаквал от вас, бе. Бах. Но сте яки. Всеки, който не гледа клиповете, е як. Дори да не ги гледа, е як също. Амлейба! А, не. Аз си казах кетчмана. Амлейба! Не знам, ще идем. Андисон. Сурова кожичка. Гледай се. Не беше отровен! И ми даде цял буч. И така се хвърля през терасата. Чакайте. И бях се наспал. И вече... Да се хвърлям ли? Аллах Акбар! Не, това не беше Аллах Акбар. Ако поставиш леглото, няма да умреш. Поне... Аз не съм супер заребен на Майнкрафт. Само на компа съм заребен, а на Тео не. Аз съм къс памтел.
почти нищо не знам. Не. Пребих ли се малко? Не съм скочил, не вярвам. Не продължи ли тази парица? Ми мисля. Бате мисля, мам. Мисля да е само 5-6 епизода някъде там. Нарезма да я правя 60 епизода, 10, 200, 300, 688 хиляди. Тъй, така съм решил. Още бой. Давай. Мести се, мисля, да бъда и така. Значи леко. Каска или... Дай бутушки. Опа. Ай, бутушки. Бутушки. Yep. За ноги. Окей. Чай, съм гладен. Нещо я бързо да ям. Но бързо гладям, тук не знам защо. И така, това мисля да е всичко този епизод. Надявам се клипа ми да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за нашия канал The Shadows и до скоро. Не забравяйте да цъкнете лайк. Затова ние се храним само с лайкове. Не сте го виждали от. That's it, Brian?